Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба една уникална къща на един етаж, която е с 3 спални и 2 бани камина. Напълно завършена. Ще ви разкажа малко повече. Това е антрето, което е цялото оградено с гардероби, където се намират и бойлери. Ето, ще покажем сервизното помещение. И от тук започва така нареченото антре. В някои от къщи има сауни, тук специално няма сауна, има голям гардероб с закачалка за дрехи. Показваме го него. Тя е отделена с такава летяща врата. Сега ще влезнем в холът. Той е страхотен. Показваме декорации. Ще ги покажем след малко още веднъж. Това е кухнята. Страхотно изпълнение, всичко е дизайнерско. Това е огромен вграден хладилник с дъбови плотове. Това е истинско дърво, масив, с страхотна мебел. Както се вижда, всичко е направено прекрасно, така нареченото топ качество. Виждаме печката тук. Тя е стил ретро. Имаме голям шкаф. Сега ще покажем маса за 6. Огромна, страхотна маса. Показваме и нея. Камина. Голям диван. Тук имаме радиатор, който охлажда или затопля по-бързо, който е свързан към термопомпата, защото отоплението, забравих да кажа, на този тип къщи е с термопомпа въздух-вода. Тоест подовете се отопляват с тръби от термопомпата. Това е камината и от тук се влиза в спалнята за възрастни, която е с отделна тоалетна. Сега ще покажем и нея. Страхотна спалня с LED осветление, голямо двойно легло. Сега ще покажем него. Показваме банята преди това. Тази спалня е с индивидуална баня. Ще покажем и нея. Тук имаме голяма душ кабина. Показваме, всичко е направено от много скъпи материали. То се вижда. Голяма мивка. И сега ще покажем отново спалнята с голям двоен гардероб. Аранжиран е страхотно. И има прозорец, който гледа на запад. Всички стаи тук са разположени с гледка към планината, но това ще го покажа малко по-късно, когато излезем отвън на барбекю зоната. Сега показваме още веднъж холът от друга перспектива. Ето го и него. Голям разгъваем диван. И когато се отперди пердето, тук се вижда уникална гледка към планината, защото къщата е на първа линия. Сега показваме другите спални. Тук имаме още една обща тоалетна за двете стаи. Показваме и нея. Само секунда да пуснем осветлението. Имаме душ кабина, още една. Душ отделен с душ кабина. Имаме луксозна каменна мивка. Виждате качеството на материалите, се вижда и така. Показвам подовете. Това е другата спалня с отделен гардероб. Също голямо двойно легло. Тя е също прекрасно аранжирана. Има и телевизор даже. Тя пък гледа към задния двор на къщата. Ето сега показваме и нея. Всичко е напълно обзаведено, работещо. И сега ще покажем третата спалня, която в случая е решена като кабинет, но може да се сложи легло. Само да пуснем осветлението. Да се види. Тук имаме кабинетче с бюро, принтери, но при желание това може да се превърне в една страхотна трета спалня. Тук нещата са решени по този начин, с големи гардероби. Те са като складове, събират много багаж. И сега ще излезем отвънка на терасата, за да покажем и дворът, който тепърва ще бъде озеленяван. Просто в момента още е твърде топло, но въпрос на няколко седмици да почне да се озеленява. Гледката, която е уникална. Сега показваме. Това е барбекю зоната. Здравейте! Това са собствениците. Здравейте! Даже имат и страхотна котка. И сега показваме огромния двор, който гледа изцяло на юг и цялата Пирин планина се вижда от тук.
Парцелите са 2. Както каза, къщата е разделена, ще бъде разделена с ограда. Но пред нас няма никой, както се вижда, целият Пирин планина се вижда от тук. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.